Здравейте отново. Кратко запознаване с това как да направите поръчка в нашия сайт разсадникът.com. Така, щракате на сайта. Давате на желан продукт. Както може да видите, цените вече са и в евро. Поръчате си тук определена бройка. Добавяне в количката. Така, преглед на количката. Ако искате да завършите поръчката. Ако искате да поръчате още неща, влизате, отивате примерно на червен лимон, давате тук още, добавяме в количката. Така, вече преглеждаме количката от преглед на количката. Обновяване на количката. Това се прави цел, ако не сте направили веднага поръчката предния ден, така че някои продукти могат да са изчерпани и да не може вече да влезнат в поръчка. Приключване на поръчката. Така, тук в първото поле си пишете име. Във второто поле име на фирма не е задължително, но ако искате фактура, е добре да бъде написано. Допълнителни бележки към поръчката. Доставка до конкретен офис на аконт, данни към фактурата, която искате евентуално да се издаде. Така, после избираме до домашен адрес или до офис на аконт. Респективно офиса на аконт, тук е написано, може да го въведете до конкретно до кой офис искате. Адрес за фактурата, град, за който искате да получите телефон на получател, имейл адрес и регистрация на профила в сайта. Може да дадете отметка, може да дадете ако имате и парола веждате, ако нямате, не е необходимо. Тук виждате финализирани продуктите, виждате и цената в евро. Прочетох общите правила и съм съгласен по политиката за използване на сайта. Това е задължително. Добре е да се запознаете с тях. Поръчване. След като натиснете бутона поръчване, вашата поръчка се подготвя за обработка. Получена е поръчката, номер на поръчка имате. Когато имате въведен имейл адрес, то е хубаво да се въведе, тъй като там ще получите информация за това, когато вашата поръчка бъде завършена. Тук в момента е процес на обработка. Тук виждате и крайната сума, която е с обърната и в евроръчка. Нали? Най-отдолу в поръчката може да видите крайна сума и общата сума на поръчката не включва доставка, което ще рече, че доставката се калкулира спрямо броя на растенията, които са с различен капацитет, килограми или литраж на контейнерите, и това се изчислява отделно по правилата на ЕХОД. Общо взето това беше.